Притежавам една снимка, която от баща ми, Боян Иванов Атанасов, който е бил съученик с Гунди от 1 до 8 клас и ще предоставя за музея на Левски е тази снимка в оригинал с посвещение лично от Гунди. Нека да я покажем към камерата. Кога е правена тази снимка? Ами тук е на 10 години, значи преди около 70 години. Какво си спомня вашия баща за Георгия Спарухов? Какъв... Съжаление, баща ми е някъде тук сред присъстващите, не мога да го намеря, но той си спомня само хубави работи, заедно събутали количките с мен и с Андрей на времето.